Тази вечер в картицата. Обиди. Why the fuck that bitch they doing in here doing they making money? She ain't the only one, you f***ing right? Really, guy? I wouldn't f*** you with anyone. Boom. You stink. Любов. Truth about love comes at 3 a.m. You wake up, fucked up, and you grab a pen. Така ми се иска. И тежки изпитания. Не мога цело да предвижи. Тази вечер въпросът е само един. Кой е картицата? Какъв трябва да бъде профила на картицата? Да е стабилен. В картицата никой и нищо не са такива, каквито изглеждат, и участниците започват да научават това по трудния начин. Азис е всеизвестен с манипулаторските си умения и още със събуждането си успя да улови в кошницата си два големи шарана в лицето на Тодор и икебаната, при това без изобщо да му мигне окото. Васил седна зад синтезатора, натисна копчето, което пуска предварително записани мелодии и успя перфектно да заблуди партньорите си в базата, че може да свири на пиано. Уникален, както винаги. Хареса ли ти? Много. Много. Хората викат, тая Василка няма образование, има 5-ти клас. Какво сте нас 5-ти клас? Хората нека си говорят колкото си искам. Какво викаш? Хората нека си говорят колкото си искам. Да. Между това е известно. Сега се чува, откъде съм го чул това? Evergreen. Постоянно ги хотелски музики. Да. Благодаря ти. Наистина беше жесток. Аз на пиано не мога да свиря. Всичко си мисля сам в главата, обаче на пиано не мога. Композирам се сам без нищо. На акордеон свирах като дете. Аз на пиано. Жестоко. Ма как го направите? Много джазменски. Много. Дай да се Първо пеем. долу, после горе се качи. Да, чукаш. Викам, това ми звучи от кастофон. Добра съм, Много. но недооценена, за съжаление. Аз също съм недооценен.
Отношенията между хората не винаги са такива, каквито изглеждат на пръв поглед. Това особено важи в базата на картицата, където един човек от групата е саботьор. Тази вечер Емануела направи неочаквано признание за отношенията си с Азис. Двамата постоянно се закачат и човек би си помислил, че са приятели, но всъщност всичко е било театър. Ние с Азис не се понасяме. Това е истината. Просто играем. И двамата. Колкото време. Те се нареждат и другото е реално. Ние не се понасяме. Ние реално се нареждаме. Но го изкарваме още на майтап. Абсурд. Ние наистина е така. Наистина е така, заклевам ти се. Заклевам ти се, че наистина е така. Мен е много лицемерен и не е истински. И аз не харесвам такива хора. Но не го мраза. Да. Ти не можеш да мразиш. Да, не мога. В смисъл и пак, нали, някакъв шанс. Не знаеш, майтапа да си кажем истина. И при тях е така. Да. Аз не харесвам примерно това, че той се натиска на Руд, само защото е казала, че никой не би го поканила на свой концерт. Някакви такива неща. Но иначе, нали, примерно, да кажа, че Азис не си Азис. Мисъл, Да. супер. Това, което постигнал е... Да, естествено, не можеш да кажеш на бялото черно. Да, не мога да го обида. Той може да ме обижда колкото иска. Смисъл, аз знам какво правя и така нататък. А това какво прави, той въобще не ме интересува. Що може, ево. Миналия уикенд още една голяма спортна звезда гостува в базата на картицата. Притеснен от отношението на Денис Родман към съпругата му Николета, Валери Божинов пристигна, за да я защити. Той обаче нямаше никаква представа на какво е способна голямата уста на двуметровия баскетболист. It's my last night here. Nikki, honey, do one thing, honey. Make some money for your husband. For your husband, like, who the fuck he is? You wanna ice? That's him. Yeah, that's her husband. Grazie. That's him. Yeah. Really? That's your husband? Yeah. Yeah, he's also Питай го дали знае италиански. He's a soccer player also. So what I said was to her, like yesterday, that since you're so rich, right? You're so goddamn rich, right? Why the fuck are that bitch they doing in here doing they making money? Really? Are you rich? Ордаш може да видиш. Yeah. There you go. There you go. Yeah, you rich? I'm trying to do one thing, honey. Persevere, right? Persevere. Guess what? Yes, I have a lot of money. Yeah, my friend, yeah. That's my job. I know. Have a lot of goddamn money, do one thing. Fuck girls. Do you? Hello. Wow. Really? Hello. You're a soccer player, right? Do you fuck girls? Come on. Don't laugh. Yes. Yes or no? Yes, Keith. There you go. Don't give me that bullshit. No. She ain't the only one. She ain't the only one. You fucking right? Let's go there. Come on. Really, right? I forgot one thing. I'm so smooth skinned. I do one thing. I'm so good looking. Really, I don't suck dick at all. Really, all of a sudden now, shit, only guy. Fuck. Let's do something real cool. Really? Really? No, don't do that, bitch. Really? Guess what? Really, I forgot one thing. He was on his lap. Guess what? He's gay as hell. Guess what? Lovely but cool. All of a sudden now, he comes in the picture. Really? What's going on? Guess what? It's a TV show, baby. Guess what? Alex Rodriguez, guess what? He makes $25 million a year. I make 20. Cool, doing nothing. Do you? Hello. Do you? Wow, that's amazing. Come on. Come on, good looking guy. Do one thing. Suck a dick or eat pussy. Let's do that. И така вече трети. There you go. There you go. Well, she ain't gonna suck a dick on it. Oh my God, the white girl's talking again. There you go, the white girl's talking again. The Twitch tries to one thing, really? Come on, make a move. Какво говори? Love it. Как го избереш? Много. Разбирам го, но то... Just getting tired. Ми говори някакви неща от рода на... Първо, че се е с вас.
защо, нали, имате пари, а пък ти работиш. Тя работи, тя какво работи? Чай сам. Защо нали, ти имаш пари, а пък жена ти е тук да изкарва пари? Той защо е тук тогава? Да, и аз точно това, той има 4 семейки, но той има 4,60. Тук ли ще си? Прави жена. Да, това вече е след. Ни нахрани много здраво първата вечер. Ти не си гледали там чума камери, от късна камери фърля. Вчера ми размахваше пръсти и ми крещеше в ефир на живо в другото студио. Валерий и Николета успяха да издържат на провокацията на Денис Родман и не паднаха на нивото му. Двамата предпочетоха да следват максимата, че по-умният отстъпва и се оттеглиха от масата. Просто това не е добре за тебе. И аз не искам да става така. Няма да стане така. Такива лекоти, това няма да стане, такива неща се говорят. Аз няма да го позволя. Заключете от него вече, не го пускайте. Това ще дойде по гаща. Да. Боже, добре, че никой от нас не спа с Денис Родман. Щеш да ни съсипе след това. След като изля тонове обидни думи срещу всички в базата, Денис Родман започна да изтъква мъжкото си достоинство, опирайки се на факта, че е преспал с Мадона, Кармен Електра и други 2000 красавици от целия свят. Точно това обаче ще му донесе една здрава българска лопата по главата. Любо не издържа на самохвалството на Денис в стил Митю Пищова и реши да му каже, че е въздух под налягане. I think you have no chance with either all of these girls here. So make a move, man. I'm sorry, Doc. Make a move, man. You do your job, I do my job. Because guess what? I fuck a lot of beautiful girls in the world. I don't believe you, man. I don't give a shit. Guess what? I don't believe you're here. Yep. Hello, thank you. And guess what? Nope. I got a great body. I'm your ass. Dude, you ain't, guess what? You can't bait me, motherfucker. Really? No, you can't bait me. Do one thing. Guess what? If I want to bait you, motherfucker, I do one thing. Tell your mom, well, I said, I'm going to do one thing for you. Now, once you get the fuck up, I'm going to do one thing. We can go in that goddamn pool right there. I'll take my shit off. We'll go in that pool right there and watch for you. I guarantee you, who's going to die? I think you're too old for that, man. Dude, that don't hurt me, man. What the fuck are you talking about? Really? Is that it? Yes. That's all you got? Yep. That's all you got, really? Is that all you got? But it's enough. No, I'm sorry. That's all you got? It's enough, man. And guess what? I can put my pants down. My dick's bigger than yours. Let's go. Really? Come on. Come on. Come on. Really? Let's go there. Let's go there. Yeah, come on. Let's go there. That's what, really? Come on, Mr. Smart Ass. Yeah, but... No, what? Probably it's I bigger. got more money, dude. Really? Let's do that. Probably it's Yeah, bigger. look, I have a plane. Guess what? I'm sorry. My mom is kind of cool. It's yours? Probably it's bigger, but yours can get harder. Искам да виждам. Can... Dude, come on. You got my... Guess what? It's a TV show, you stupid ass motherfucker. Yeah, I'm TV show, fucker. That's who I am, a stupid ass motherfucker. But I think you're the same one. That's what I do. That's how I make money. That's how I make money, brother. Talk all you want to. Do your job, man. Do your job. That's why I'm rich. Mr. Rodman, if you have so much money, what do you do here? If you have so much money, what do you do here? I think you're broke. And we all. I'm not broke doing shit like this. This costs about 150 grand. So, let me ask you one thing, really, guys. Say, come on. So broke. No. Watch this. You know something easy? But you ask producers, am I broke? But they paid me 100 grand to do one thing for 2 fucking days. Really? That's easy shit. That's easy shit. It's okay. They're right here. Well, Right here. They're right here. No. Take your white ass and do one thing. Really? Let's do one thing. No, it's okay, honey. Guess what? I wouldn't fuck you with anyone's dick, even the goddamn fish stick. Really? Come on. Really? Miss Smart Ass. Miss Smart Ass. Guess what? A lot of other girls will. Boo. Let's thank make God. low. I'm really happy about it. I know that, baby. Guess what, honey? I wouldn't even touch you with a fucking stick, man. You stink. That's cool. Honey, guess what? Really? I made a living like that.
Thank you. Taught me anything in the world, but honey, guess what? That's how I became famous. That's cool. Tell me shit, man. You know what I think? I don't know what the fuck you think. You haven't made sex for years. You haven't made sex for years. That's what I think. Guess what? But you want it. I know, watch this. But your time is over. Oh, no, watch this. Dude, that's so weak. Go ahead, man. Guess what? I can fuck her. You can't fuck me. No, watch this. No, come on. I'm right in front of your face. I can fuck her. No, you can't. No, wait. No. She didn't say no. Wait a minute, hold on. She didn't say no. No, she said you can't. Oh, watch. I can bet on this one. I'm watching. Make a move, man. Аз няма повече сори хора, ама не мога да си говоря повече с този човек изобщо. Anyway, honey, so, watch this. Just for you, person. So if I date you and then one thing make you more famous, if I make you famous, it's a whole different chandra. I mean, guess what? I don't know any woman on the planet don't want to be known. I think that's lame, man. Hello, really? Yeah. I don't know any woman that's in the industry don't want to be known still today. Is that all you got? If you date with me, I'll make you famous. That's lame, man. You think the way you say that, like the woman will be curious and will want to be famous? I'm talking. You think isn't it like a little bit? I'll say it in American style because it's an American style, but here the girls don't understand in this way. Основната задача на групата в базата е да намерят картицата вътре. В последните дни един от най-заподозрените участници е Миглена. В момента, в който разбра за това, собственичката на модна марка се отдаде на палав флирт с 100 кила. Въпросът е, истински ли са тези искри на симпатия или зад тях се крие стратегическо поведение? Хаках ли нас, камай? Не, или май хакаш не. Се беше завил през глава. И беше по-близо до Тошко, така че питай си него. Така с наличностите. Защо? Какво ти буди интереси? Защото говориш по един начин, а винаги се изолираш от мен. Защо се изолирам от теб? Кога съм се изолирал? Сега идвам да те питам какво покажа. Какво ти правя? Питам те дали ще ядеш. За кога съм те изолирал? Така и да не съм забелязала, че правиш така. А? Не, бе. Исках да видя какво ще кажеш, ако трябва да съм искрена. Няма нужда да си говорим. Работа да просто видиш какво ще кажа. Защо да няма нещо? То какво има нужда в принципа нещо? Гледам ли те долу? Не. Така ми се иска. Аз знам, че когато започне да ме гледаш така, никой няма да ме гледаш по този начин, по който ме гледаш сега. Ах, то няма никой вече. Те всички заминаха. Да. Да. Само двамата. Както фигура. Бързо излезте. Не дай го дъжд само ти, така че ще се обудеш. Викаш, аз харесвам ости повърхности. Харесвам ръба. Не, обичам да ме боли чатвата. Чатвата, кажи. Ти какво обичаш? Се целувам. Така ли?
Никой се не влиза в спалнята, защото има секс. Вижте, остави хората малко. Кажи да е. Кажи да Къде е е. Криси? Криси, тук ли си? Искам да те виждам. Криси не е. Криси, искам да те виждам, Криси. Това беше яко. Ето, занимай го. Чакай сега. 100 кила с Меги. 100 кила с Меги. Айде, клюкарки. Няма да давам войците. Какво става с спалнята, знаеш ли? Не, аз съм тук, бела чушки. Аз отидах до оттам, седях, мислех и викам, ще хапна чушки. За какво се връщаш? Не може, искам при теб. Не са ти готови. Искаш още секс. Тук кънти цялата къща, че вече имало секс. Секс, коза, правя секс. Наистина ще кънти цялата къща. Айде, тук ли стоиш? Хайде, хубаво по шампанци. Не видам, тук ще да стане. Ма ти избирателно канеш кой да пуши с тебе цигари, ми се струва. Ами, искам да ми е приятно. Тони, не завиждай. Искам да ми е приятно. Give a little time to me. We'll burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My mind. Oh, give me love. И добре, ти какво мислиш за Йова? Това е един страхотен човек за мен. Питаш ме за мнението за него или за мнението от него към теб? И двете. Първо, страхотен човек. Още не съм повече с такъв характер. Аз бях с друго предубеждение за него. Мислех, че е голям любофрен, а всъщност се оказа и б***ча. Между другото, доста умен, което ми направи впечатление. Много добре говори. Да, има симпатия. Вече една седмица 19 участника живеят под един покрив и всеки от тях се бори за голямата награда от 250 хиляди лева. Един обаче е картица. Кой е предателят в базата е основният въпрос, който мъчи групата. И интересът към отговора му прогресивно се засилва. Какъв трябва да бъде профил на картицата? Не мога да лъжа. Значи, Да е стабилен. Да е стабилен, да е хладнокръвен или да има много голямо чувство за хумор. Или да не покиса. Да не му пука. Също така да има страхове, за да не го подозираме. Защото ако е най-големият смълчага... Всеки има страх. Защото аз Динката знам, че е смълчага. Той ако ме скочи някъде, това ще стане малко... Да. Нали? Ти си смела. Евентуално биха могли да те изберат тебе за картица. Но не мога да лъжиш. Някой има ли подозрение, че е Рут? Да, имаше някой, който каза. Аз имах. Аз имах. Защото вика много е магнетична и това нещо ще се използва веднага. От жените. Пак ви казвам, не ви го казвам, за да ви настройвам, това си е мое мнение и аз така си го мисля. Ама това вече... Или Миглена. Аз го казах и оня ден. Мен ми направи впечатление с постоянното говорене на тази тема, записването, следенето. Гуза не бяга малко, такова се получава. Аз това не мисля, че е така. Аз мисля, че ти просто... И аз не мисля, честно да ви кажа. Тя си е просто такава смисъл. Тя, според мен, всеки живее в собствен свят, но тя така малко повече си... Кой бе? Мигленчето тази. Кой мислиш, че е картица? 100 кила. Да, между другото, аз също се замислям дали не е той. Аз на оня ден Рут, като влиш тук и като базикаха, започнах да викам, Рут, картицата. Викам, бре. Викам, не ми се струва. Аз им чуш, че ти ако такова... Знаете ли, че наистина може да е 100 кила? Защото като говорим за картицата и той... Аз им чуш, че ако нещо те разконспирираме или някой ще смениш боята. 100 кила е. А дали не е Гибона и това не е Метров? Не, аз съм аз. Не е той. Не. Не е Гибона. Гибона. Спа. Не мисля. Може по-да е някой безизвестен, отколкото известен, защото... Имат хъст да се борят.
Да, и ще изберат някой, който е по-амбициозен. Ние сме малко... Аз съм за Жени. За Жени? Става. Защото много фупае в тази насока, нали? Може и да е Жени. Чест слониш тогава. За какво мислите за Жени? Абсолютно вероятно, бе. Абсолютно не е Жени. Абсолютно може да е. Може да е. Жени някога коментирала ли с подробности кой според нея е картицата? Не. Аз съм абсолютно убедена, защото по принцип единствен човек, който изтерясва на тая тема и тя... Никой не е коментира това. Не. Май Мишо не е коментира. Ти ли си? Не, той е за Мишо. Знаете ли, другото, да. когато говорихме преди половин час или един час, колко беше? С кой? С Килата? Всички дето говорихме, кой е картицата. И някой каза Жени. И аз погледнах в огледалото, смисъл такъв, но не за да я видя какво прави, а за да видя дали тя ме гледа, понеже аз на всички разказвам, че и тя ме гледаш. Това тя има адски много информация, което означава, че на нея си казали тя много да чете и да е много наясно. Внимавай, внимавай, внимавай. Силни думи казваш. Не. Да, наистина тя ме гледа, смисъл, не знам дали това е причината, преди която ме е гледал, да може да се съмнява в мен, обаче тя може да мисли, че ти си картицата, тя всеки си има различно мнение. Явно те да го помниш. Да не се ти картицата. Ще дойдеш ли, Рут? И подсказвам на си. Идвам. И давам то това е картича работа, да подсказваш. Според мен пък картицата трябва да се търси в провалените мисли. Ама напротив, ние сега започваме. Първо печелиш доверие, после... Например, правиш мизерия. Интересно. Искам да бъда заподозрян още при първата такава възможност, която е другата седмица. Зрителите, ако могат да ме заподозрат и така да ме издигнат като един от кандидатите, които смятат, че са картицата, за мен ще бъде прекрасно, като първо трябва да кажа, че аз не съм картист. Това мога да съм категоричен и това също го казвам в тая връзка, че работил съм известно време в медии и това, което имам като наблюдение е, че зрителите не могат да бъдат излъгани. Затова аз съм решил тук да бъда откровен с тях, да казвам всичко, каквото си мисля, да не ги заблуждавам, че съм картицата. Напротив, директно казвам, аз не съм картицата. И за да придам повече тежест на думите си, наистина искам да бъда заподозрян от тях, за да може, ако не те колегите тук ще ме заподозрат, аз така ги правя нещата. Защото за да може самия аз пред себе си, защото винаги има това предание, наистина нищо не е сигурно, за да може пред себе си да бъда 100% сигурен на базата на отговорите, които дам в анкетата, да знам със сигурност, че аз знам кой е картицата и оттам нататък вече ще бъда спокоен, че един вид съм разкрил най-важното нещо в играта и другите ще почнат да ги е страх от мен, защото те ще разберат, че или знам кой е картицата, или че аз съм картицата и тогава ще мога много по-лесно да ги манипулирам. Докато сега също се съмняват доста хора в мен, но след това вече смятам, че за мен ще е много по-лесно. Няколко минути преди полунощ, уморени от трите вълнуващи безсънни нощи в компанията на Денис Родман, участниците в картицата най-после са готови за един хубав сън. Това, което те не знаят обаче е, че неочакваните гости са най-очакваното нещо в базата за следващите 3 месеца. Един от основните елементи в шоуто е нощта на картицата. Изключително сложно предизвикателство, което ще се случва веднъж седмично. Точно това изпитание сега очаква групата. Единственият човек, който знае точната причина, поради която Андрей влиза в базата, е самата картица. Добър вечер. Моля всички да ме последвате. Коя е нощта на картицата? Айде всички. По пижами? Всички с мен тук. Моля веднага да ме последвате всички. Слагайте микрофоните. Няма батерии в моята. Давай малък пълник. Андрей, ти си натискаше. Ето много.
Чакам ви отпред. И така, всеки от вас трябва да застане до едно пънче. Няма значение кое място ще си избере. Вие като цяло не спите много тук в базата, по ваше желание. Тази нощ няма да спите по наше, тъй като това е нощта на картицата. Ще стоиме вратия първо. Това е новия елемент, с който трябва да ви запозная. Всяка седмица по един ден ще има нощ на картицата. Кой е деня? Избираме ние. Първата задача в нощта на картицата се казва гредата. Сега ще ви разкажа за какво става дума. Всеки от вас трябва да се покатери на пънчето, което е пред него. След като се качите, ще ви бъде подадена по една греда от двете страни. Всяка от гредите тежи около 30-40 кг. Трябва да държите тези греди, като нямате право да слизате от пънчетата, нито за да ходите до тоалета, нито за да пиете вода. Можете да си почивате, като си сменяте ръцете. Нощта на картицата по принцип трябва да продължи 5 часа, но тъй като точно тази нощ се сменя времето, имате късмет, печелите 1 час бонус и ще продължи само нищо и никакви 4 часа. Мизата в нощта на картицата е 2500 лева. Ако спечелите, парите отиват при групата, ако загубите, отиват при картицата. Трябва да ви кажа, че ще бъдем безкомпромисни към всяко нарушение. Ще ви следим през цялото време. Можете да си смените местата преди да се качите. По-малко, защото пънчето е такова. Не бе, тук сме много жени, тук става страшно. Ако искате се разменете сега, очила вече никой не може да взима. Трябва да сте разпределили на една мъжена. Значи подредете се както намерите за добре. Тук са повече мъже. Ако някой от вас може да спи прав на пънче, държейки греда в двете си ръце, му пожелавам лека нощ. На останалите пожелавам лека работа. Моля всички да се качите на пънчетата. Дай. Андрея, ако падне някой, губи отбора, така смисъл. Ако някой слезе, задачата е неуспешна. Това е Mission Impossible, да ви кажа от сега. Моля се, Киро! Киро! Това изпитание точно са. Можете да държите ръцете си долу. Няма условия къде държите ръцете. Пуснете по-надолу да има по-здраво хора. Пусни по-надолу. Ами е така, ако може да стане. Пускайте надолу, пускайте се, пънате надолу. Я някой от вас да минат малко по-назад. По-добре според мен. Добре, че е Меги тук, иначе съм го закъсал от тази страна. Тя държи, виж как здраво маникюра. Тая картица тук, гледай какво направи. Кила го е във въжи. Това, пората. Дайте да помислим реално нещата. Дали 4 часа има истинска реална възможност да го задържим? В принцип не. Не, има, ама трябва... Ай, стига бе, ти спортист. Аз съм сигурен, че може. Аз от тебе очаквах някаква надежда. 4 часа... Деяне, какво мислиш? Няма да коментирам вече. 4 часа, дали ще издържиме така? Така, че почвам да се замислям. Гледаме ние тия предания. Ама държи като мислиш ли? Държи. Той е чопли да става по-лека. Дайте да си пуснем, да си пробваме дали са ни еднаква дължина ръцете. Правим така с една ръка, и после с друга. Не, се издъниме. Никой да не пуска тъпата града. Ма така е супер неудобно, няма 4 часа, няма да изкараме с никакъв случай. Дайте да опитаме с опънати надолу ръце, дали ще ни стигнат ръцете. Айде, пуснете надолу. Пускайте надолу. Ама нищо да опитаме как ще стане само. Нашата града не я барите, защото няма как да стане. Ами добре, така нищо няма да направим, аз съм убеден. Трябва даже на толкова. Точно това ще е да кажа, както е към ти без града. Вие какво си бяха? Дайте чув, каквото можем да правим и каква е... Аз пускам. Васко, моля те. Пускам, излишно е. Бе, как ще е излишно? Не е излишно е, вие разбирате ли? Защо да е излишно? Рут, кого е да чакам? Да капна някой преди мен? Не, няма да капна никой преди тебе. Толкова ли ти
ти е тежко наистина? Не, неприятно ми е просто, не ми е тежко все още. Еми дай да видим дали ще мога да Ама нещо несериозно е да вярваме, че те 4 часа ще издържиме така. Добре, поне да опитаме. Аз мога да издържа 4 часа така. Ама защото не държим ние, сега ние само придържаме. Аз си... Пусни. Не, бе, друго исках да ви кажа. Не, няма да пусна, смисъл, държа си. Дай тогава да пускаме. Не, бе, няма да пускам. Чакай малко. Чай, много рано се предавам още вече. Поне един час и нещо има, дали ще почнем. Служиме поне вечерата малко да стига. Еми, виж сега, Гиби, аз предлагам така. Дайте се разпределим сега. В по-към средата, всеки нали да посимулира малко, ние да опълним, после ние като се уморим, те ще дигат малко, ние ще симулираме и така се разпределяме тежестта. Ма хора, наистина ли вярвате в това нещо? Аз чак не мога да повярвам. Значи аз искам да опитаме да видим 1 час. Минеме ли 1 час? Да, точно това иска да кажа, да видим как Аз не друго, няма да издържа това мрънкало до мен просто. Не, ще издържиме, бе. Така може да издържиме много време. Абе, Рут, стига с глупостите, бе. Стига вярвала в глупости, бе. Как ще издържиме, бе? Толкова ли те тежи, бе, човек? Абе, неприятно ми е, не че ми тежи. Рут, как можеш да вярваш такива неща? Ти си сериозна момиче, живяла си в чужбина. Ма какво има това? Тук ще издържиме, бе, ще издържиме. Ама виж, че тук всички държат, само ти не държиш, бе. Какво ти става? Ти добре ли си? Как не държа? Погледни ме. Не, тя ще бъде физически да държи. Хора... Сега ще кажат. Има неща, в които си заслужава да се вярва. Има неща, които са просто кауза пердута. Ще го изжулиме. Направо го Аз мисля, че не е много леко, ще го изкарам. Тежко. Не дайте да пускаме тогава. Искам да мислите трезво, схема хора. как ще развиваме темите. Искам да мислите трезво над нещата, а не да слушате Рут или там, нали, идеалите, в които вярват младите. Утре пак ли се? А ти искаш да директно да изпиросаме и да пуснем на Не, искам да седа 3 часа и на 4-тия да я пусна. С бодигард ще дигат малко, ние ще симулираме и така се разпределяме тежестта. Ма хора, наистина ли вярвате в това нещо? Аз чак не мога да повярвам. Значи аз искам да опитаме да видим 1 час. Не се мърдайте така напред-назад, бе. А така може ли? Не може, престани. А така? Ей, картицо! На мене ми е много смешно тази. Еми ти си картицата и ще те съборим в огнището след малко. И ще загубите мисията. И ти си загубиш прикритието. Ама Рут, стига, вместо седнем сега се наядем и да си легнеме. Какво да се наядеме? Тук няма да предам за някакви 4 часа. Като машинки за война сме, мамо, стара. Отново да ви дам елементарен пример. Като седнеш в колата да пътуваш за морето 4 часа, примерно, като преди излезеш, защото че влезеш на морето от колата и не мога да ходиш. Седнал седиш. Камо ли тук стоиш прав? Тук може такова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ама въобще не съм картицата, как ги надъхвам, само да се откажете. Аз мога да изкарам прав, но въпросът е... Будиш подозрение. Крепи го. Крепи. Абе, килата я да идва да го крепи тук. Оня го клати, ние тук го крепиме. Азис, бъди жена, силна. Много те моля. Това Денис Родман не му трябваше пънче сега. Можеше да го държи отдолу. Само половин час след началото на нощта на картицата обаче, някои от участниците вече започват да губят своите сили. Или поне се стараят останалите да повярват в това. Гладна съм, спи ми се. А само то. Вундаба. Nicht ich. Крепи за петки. Добре, можем ли малко? Най-малкото някой момиче ще мога да провали мислите преди някой момиче. Аз мисля, че ти ще издържиш. Леко, брат ми! Как щеше да се Искам да ви кажа. Така. Леко движение. Картицо по-деликатно нещо. Хубаво е всеки карти. Само картицо всички. Само внимайте, Киро, да не бутнете назад нещо, защото съм го изял. Изял съм го на харабия. Той взел се хвати повече. Защото се щупи, стига кърдичката да се чупи.
И аз какво да направя, да не се насипвам? Ще държи. Да. Николета опитва почвата вътре отдолу. Жени, има ли значение след като ти ще първо ще саботираш мисия? Да, бе. Знаеш как яко държа? Виждам как яко се облягаш. Как ще се облягам, бе, човек? А ти какво държиш? Катварал си се едно държиш най-добре ми приятел държи вместо мен. Добре. Да беше 250 хиляди лева да държим, да я държим отгоре на това, че ще я сложим. Ама те 2500. За кое е по-бързо? Тока ли да платиш? Телефоните ли, водата ли? Те заминаха. А не бе! А не бе! Час след началото на нощта на картицата, все още никой не се е предал под натиска на умората или под въздействието на картицата саботьор. Не са посикай така, бе. О, не дей така, бе. Ще падна, бе. По-тихо, бе. Да падне. Кажи, бе. Човек ще падна, бе, човек. Нищо падни, бе. Казвай там. Падни по-сюда. Аре, продължаваме с играта, че убиваме време. И тя по-добре да не държи. Не, само аз и Рут само. Накъсва. Кире. Ай си играем. Кажи я. Кажи я. Любо. Ти ли? Ама не мога. Зелени. Башко. Те не са мръднали. След си, бе, сега какво да правим? Лошо ти. Ама не мога, черно ме пред очите. Айде, играта приключи. Не да паднеш, да се пребиеш по храните. Мариан, гледаш със садът се затрудняваш. Киро, играта приключи. На сон. А на сон. Мариан стана лошо. Вашата града решете какво правите. Не се опири на градата, бе, Мариана. Марианке, не се облягай на градата. Да, бе, ама не се обряга. Кажи, че ти е лошо и това е. Със сърди. Ако ти е лошо. Ако не, поне само свани ръце така отдолу. И само лошо, и само Най-накрая интересен елемент в играта. Вижте, или трябва да я подкрепим, или кажем, че никой няма да се сърди. Няма да се сърди, това е ясно. Не е важното вие да ли ще сърдите или няма да сърдите. Важно е те какво ще кажат. Дали играта продължава или... А дали вие ще сърдите и все това трябва да ви кажа. Не, тя играта няма да продължи. Тя Марианка... Ама какво значи спокойно? Тя е пребледбляла като платно. Или тогава да слиза. Другия вариант, облегни се на градата, ние с Гибоно държиме стабилно. Не, това е лошо. Ема не, тя вече няма смисъл да се подпира. По-добре да се леса. Само може 3 часа, дали ще мога да стоите горе с 3 часа. Според мен сега си Много е, аз се виждам от тук. Слизай, бе, момиче. Слизай, ти казвам. Виж какви камъни му дадат. Марианка, няма да издържиш. Който до нея, ако тръгнеш да... Има още 3 часа, ти няма как да се оправиш горе. Ако не ти е добре, просто слез бавно и спокойно. Някакси да й докараме тази вода да се наплиска с това. Никой нищо няма да я докара, бе. Вие пък се едно от това да не е като бал санаториум. Значи, ако ти е лошо, слизай, не се притесняй. Бавно и спокойно слез. Бавно и спокойно слез. Да, сгибай, бе, слиза, окей. Реално слизай, виж, че си бела като платнома. Да. Васко, слизай, помагай. Васко, слизай. Айде, стана. Айде, пускайте долу. Няма да... Да някой сам, може да... Дръж, стоиме. Васе, защо слезна? Трябваше сама да слезне, евентуално можеше да ни дадат още шанс. Стига сте философствали излишно, бе. Дела е като платно, виж какво става. Уважаеми участници, след малко ще пристигне доктор, който ще прегледа Мариана. Но така или иначе правилата на изпитанието и на нощта на картицата бяха ясни. Дали тя е предател, дали симулира или наистина има проблем, в момента няма как да разберем, но вие се провалихте. 2500 лева току-що отидаха в бюджета на картицата. Можете да слезете. Не изкарахме ли час? Повече от час изкарахме. Изкарахте час и 15 минути. Мама му, щехме да... Пожелавам ви приятна вечер. Живи спокойно, най-важното е да си добре, нали знаеш? Защо да не те интересува мисии, глупости? Тъпъти. Моля, бе,
сме на ръба да го изкараме, защото час и 15 до 4 има още 3 часа. А някой друг можеше да такова, жените не се знаеха дали повече. Абе, от една страна пък по-добре, че в първия час, ако представяш, третия час да стане може. Майко! Ще е супер гадно. Но това се издържа. Издържа се. Това се издържаш абсолютно, ама айде. 4 часа. След хора. Час и половина беше минало. И не се усещаше толкова много. След сме го издържали, то аз мисля, че даже... Малко повече от час и 15. Час и 20 бяхме издържали до момента, в който излеем. Много по-малко. Ма не беше много, не ми беше тежко, нито съм се уморила да си да правя. Но в интерес на истината вече може би... Черно. Яд ме, майко, яд ме фана. Cause you are beautiful, no matter what they say. Words won't bring you down. Oh no. Тук ще имаме да се бутаме сега, ще стане... Сега се гримирах, няма да си го сложа. Донков, ще ме фанеш за гърдата, не знам как да обяснявам после навънка. Утре вечер на живо от базата на картицата ще видите поредното голямо изпитание на 19-те участници. Утре вечер зрителите на TV7 ще могат да гласуват по време на картицата лайв и да посочат своя главен заподозрян саботьор. Утре вечер групата ще бъде затворена в клетка, в която ще се изправи срещу своите страхове. Но преди всичко това да се случи, днес те имат своя шанс да потренират за предстоящата си мисия, учейки се да се ориентират без да разчитат на зрението си. Тук ще имаме да се бутаме сега, ще стане... Дайте да разчистим масата, бързо! Преградете басейна с павета. Ще падне лъка, мама. Сега се гримирах, няма да си го сложа. Ама защо? Да, това ме... Ти да го сложиш между другото, колко ще се подготвиш за един. Това се вкара, слага в хладилника, нали знаеш? И пък не, сега ще си го сложиш, си върва с него. Да, виж. Това абсолютна тъмница ли ще бъде? Донков, ще ме фанеш за гърдата, не знам как да обяснявам после навънка. Или ще обясняваш, или хубави Добре, айде. Сега. Трябва да стигне до... Махнал ли си се? Една пръчка като в тези бе. Брадни си Една тогава. пръчка да се таковаме, да си показваме пътя какво има. Сещате ли се? Айде, откъде ще вземем пръчки? Не знам, аз съм с черните, се свана очите. В момента съм аз твоята пръчка усещам. Няма проблем, дръж ме. Добре, има ли нещо? Не, за сега. Ти къв цар съм. Леле. Леле, къв цар съм. Така, фани си ме убаво гибоне. Отваряш. Така, звъни се, затваря. Знаеш какво си казахме? Що е тъмно тук? Още една стълба. Още една стълба. Още една последна. Давай смело напред. Стой тук, стой. Ей. Това е препятствие, което трябва сама да се възможно. Дай ме да ми кажеш нещо.